Здравейте, как сте? Докато пътувам и зад мен се вижда прекрасното синьо-лазурно море. Бих искала да ви напомня, че групите, които започват заедно с мен за курсовете по испански език за ниво А2 и Б1 са почти запълнени. Тук в това видео бих желала да ви разкажа малко повече за курса за ниво Б1. Той ще се състои от общо 21 срещи от 90 минутки, като съм планувала да разгледаме 8 теми. 8 от най-актуалните теми от ежедневието за работа, социални контакти, пътуване, които са заложени, разбира се, и в ниво B1 от към Европейската езикова рамка. Какво много ще научите в B1? В B1 вече влиза el subjuntivo. Това на тези, които владеят испански, със сигурност им говори нещо. Субхунтиво често или подчинителното наклонение се счита за голямо страшилище за изучаващите испански език, но аз искам да ви кажа, че аз ще се постарая, ще дам всичко от себе си, вие да го разберете и да го практикувате още от първия момент, в който се запознаете с него. Всъщност и това е, което аз винаги правя. Дори с напълно начинаещите, без да преувеличавам, моите ученици започват да говорят от нашата първа среща, защото аз веднага ги карам да прилагат това, което са научени. Защо толкова акцентирам на практиката? Защото считам, че тя е много важна, тя повишава нашето самочувствие, тя доказва всъщност, че ето, аз съм разбрал, а не просто съм чул някакви неща. И трето, което ще споделя, че аз по време на своето обучение като филолог в Пловдивския университет имах много малко практика. Не го казвам с обвинение, просто това беше факта. Може би не е било заложено, но ние реално не практикувахме. Аз излязох като дипломиран учител по руски език и си признавам, че почти не говорих езика. Започнах да го говоря тогава, когато започнах да го практикувам при срещата ми с рускоговорящи вече над 10 години. Но не всички имат този късмет да практикуват с носители на езика. И затова аз, като ваш учител, съм се заела с тази мисия, с тази цел, вие да практикувате по време на нашите уроци. Слушаме музика, медитираме, говорим си различни теми и разбира се, учейки. Благодаря ви!